Ще живеем ли някога на Марс? Или той ще си остане само научна фантастика? Дълги години това звучеше като сюжет от филм, но днес учени и космически агенции вече разработват технологии, които един ден могат да изпратят хора на червената планета. Само че да стъпиш на Марс и да живееш там са две съвсем различни неща. Марс няма въздух, който можем да дишаме. Атмосферата му е изключително тънка и е съставена почти изцяло от въглероден диоксид. Освен това, температурите могат да паднат под астероид Дади, а повърхността е изложена на силна космическа радиация. Затова първите хора най-вероятно няма да живеят в огромни футуристични градове, а в малки защитени бази, покрити с дебел слой марсианска почва или изградени под земята. Но откъде ще идват водата и кислородът? Под повърхността на Марс има огромни количества замръзнала вода, а учени вече са показали, че от въглеродния диоксид в атмосферата може да се произвежда кислород. Това означава, че поне част от необходимите ресурси могат да се добиват директно на самата планета. Въпреки това остава още един огромен проблем. Марс е средно на около 225 милиона километра от Земята. Полетът продължава приблизително 7-9 месеца, а при извънредна ситуация помощ няма как да пристигне бързо. Първите заселници ще трябва да разчитат почти изцяло на себе си. Така че, ще живеем ли някога на Марс? Вероятно да, но поне в началото. Това няма да бъде втори дом на човечеството, а една от най-трудните и опасни мисии в историята. А ти би ли напуснал Земята, ако знаеш, че може никога да не се върнеш? Погледни отвъд очевидното